гората бе разклонена. Заглъхна и стръвни вик и воплите и песни с последните лучи на летни ден. И глуха нощ обгърна вечни град. Случайен зрител на борбата бе велики майстор, някога боец, а раб сега на плянове неземни, позорен раб на гордото изкуство. Как мечовете плясват, видя той, чу техни звън, и не един предсмъртен отчаян стон сърцето му прониза. Но той остана от страна недвижен и съзерцава в някакъв захлас, боец върху боеца, как се хвърля и се поваля в кърви. Падна нощ. Тълпата бе разколена. Дома си опъти се с оборено чело и влезе той в работницата своя. Изстъпваха през гавината мълком там мраморните образи, облени от лунни свет, през прозорци огрял. Но някаква си мъртва неподвижност, натегнала като на раб вериги, тез образи и форми без ковала. И мразен дъх, дъхът на отчуждение, витаеше от тях. И лъхна той на майстора над морното чело. Той излека пристъпи и запали светилника си нощен. Сноп лучи на мръщени образ на Мойсея огреяха. Изпъхна в миг пророка, пред гордия си творец извърнал лик, като че рев на оргия далечно от размисли самотни го е сепнал. Що предвещава в гняв сбърчано чело и трепетът на ноздрите разпнати? В миг изкришали си стълбан на тях завет, сам той на късове разпил би. Един-два штрихи още и ще стане пророка древен, гневна си присъда да изрече над нови времена. Полека се унесеният майстор наведе, взе близничното лето и младът, но изправи се отново, като че сепнат, ням и неподвижен. И ропот глух от нейде из душа му възет, към него строго проговори. Нещастен син на некадърно време, кой демон зъл прибули твой поглед, та около си зрящ, не виждаш нищо? Около теб развалата гъмжи, около тебе жертва подир жертва, пред кървави олтар на родния край се трупат безвъзмездно. Съзърцаваш ти ужасите за наслада, в тях ти черпиш вдъхновение. Де боецът? Де смели вожд? Раб на траби е той. Сърцето му и злоба и любов угасна. Млад в десница той държи, глух стои пред воплите за помощ. И той живей. Да, в подвези живей. Той камъните буди. Бесен стон, като че ли из кървавата гърд на звяр ранен, от сводовете тъмни отласван, дълго там от се оттеква. Отстъпи той и тежки млад изви назад, готов невидими си враг да спрасне с него. Но полека пак ръката си отпусна и промълви: ти прав си, гений тъмен. Твоите думи не чувам аз за първи път сега. Половината от земния си живот на тоя хладен камък посветих. Свещени плам в душа ми от живота запален, за живота не горя. Сред тия тесни четири стени се само екот млада беше чут. От ден на ден полека гасна той. С потайна радост заслепен, аз бързах и плахите му искрици последни да умъртвя в мраморните форми.
сам вледенен, аз всичко вледених. И чуй сега жестокия, но прав въпрос, а в него своята присъда. Художникът, отстъпник от живота. Защо живей, към що се той стреми? Живот, заби отровния си меч, мсти. Аз съм морен, морен, морен от себе, от съдбата и от теб. На повалени мраморен отлом изнемощял, разбит, той прислони се под пречело на жилеста ръка и погледът си в мрака устреми. И малко дълго той стоя. Полека изстъпваха в паметта му редом миналите забравените дни и като птичка се из тях изви и впи в сърце му своя остър клъв, оная грозна мисъл, сам що вряза на мрамора той. Сладък е сънят и нищо да не виждаш, да не чуваш, това е най-чести земен дял. Не ме буди, ах, тихо говори. Ръката си отмахна той и сепнат глава поте. И видя, ред по ред пред погледа му, да минават сенки. Пред смъртни мъки раненият раб пред него се гърчее. Но ни стон, ни звук се из устата му не чува. Давид ръка замахнал, но от нея към врагът камък не лети. Мария на трупът на божествени свой син там плаче, но сълза се не отрони от нейните страдалчески очи. Навъсил се Брут, но няма меч в ръката му. И дали някой поглед душа му тайни замисъл ще схване? И дълъг ред от сенки подир тях минаваха, все тъй безмълвни нени. Ей, най-подир разчорнен се задава сам Еремия, вдаден в мрачни мисли. Но старият барборец се притиснал устата си с десница, да не би и той неволно дума да изпусне. Ядовно скочи майсторът, но миг и сенките изчезнаха. Един Мойсей стоеше там, пред него горд, брада си щепкал с жилистите пръсти, с навъсено чело, унесъл поглед Бог знаете далеко. Возамая пред него тъй застанал, неусетно се майсторът отново в свое бляно несе, блян през дълъг ред години, като мора на душата му притискал и в ясен образ дирил въплощение. И на просветна мисъл огнен шепот пак затрептя на неговите устни. Лъжовни са, Огени тъмен, твоите примамливи слова. Ах, незавиден живот живее онзи, който знай, че на света се временното само живот живей. Възмогнати над него живеят други, временната бренност отхвърлят те и в той, що е под нея, в идеята проникват. На света единия в слово пламенно изказва, друг в бой за нея лее си кръвта, с длето на мрамор третия изрязва и от днес изпраща вечността. И той изправен хвърли поглед горд наоколо си. Своя тежък млад изви, замахна и в несвяст удари в коляното му Исея, като викна. Идеята на времето пренести вечността. Мойсее, говори!